самка на селото гребе. Може да ева стопанка ти да ева. Вчера ти плати хубаво от смакан. Трябва да има и тук край. Няма ли да Ела, по-де. От пикливата ти ница карам вчера. От тук отпада пеш нататък на помаците в това. Да ти докара краите, па ти си чешотиш у вас. Айде, сега. Това пък какво те вкара? Краите ти пък е сега, видя ли? Твоите края няма, не гледай, не е ракия, кафе е. Не, я си имам. Я. Ами кой ще ти събере да... Вчера съм ги събрал. Ама, Ба кой те е измикяр на тебе, бе? Ние... ти, на нас ли е ти измекяр? Кой бе те е измикяр? Дай ги избрани кравите и да ги забера и да ги карам. Чуй сега, ти на кой докара край да пасе? На мен докарал ли ми си край? Да ми кажеш, ето ти две бойки и ги пас. Я са закълни пред Бога, ти на допуздовото, той ги взе кравите, бе. Ето закълнавам се пред Бога, че ги взимаш кравите, да си ги отпаса и си еба майката, да си паси Ами, на кура еба! на майки ти, пуската. Да иди да не ти съм... Аз да не ти съм измекяр. Няма ли надолу, баба и после ми... Абе, време, тере. Ебате измекяр. На измикер. Я имам две животни, ти имаш 6 и аз Добре, ти съм измекяр. ма моите са отпасани до декември. 25-ти, днеска, кой ден бе? Никой не вечери, когато пиехме, ти каза, че ти е плащал. 50 лева. Чакай! Митко ми плаща, чуй ма, Митко ми плаща следното. Една смяна на Кочо, една негова. Една моя, 21 ден. Твоите и пешовите, кога ги си отпасат и 2 месеца? Моите и пешовите сега се забират, това ще ти... И аз ти ги караме. И комисия ще изкара. И аз ще изкара са. Комисия от твоите края беше в моите. Не. Иди виж, бомба. Бомба! Я ти да ки е ломък на твоите. Ма тя няма нищо, бараме една пиперка няма да... Не, мана. Айде да ми на работа. Загради. Не тия си, бе. Ами, я ще си задам, кравата дошла отдолу. Капички, такива капички, той буркане калдатура. Бе, няма бе това. Бе, не бе, ай да идеме до дома бе, сматка. Декември месец буркане калдатура. Ще идеме, кои корен е здрав и ги погледне. Сега ще идеме от твоите края, кола направила, ел, да види. Какво е? Бомба! Нема бараме един корен. Айде. Няма един корен. Това е Идва Тони, виж къде идва Тони. Так. Аги, връзко главите, докторе. Само На тя. работа, Ела, бе. Мартия. Айде, бе. Ела. Не, Ти паря... няма, аз се преврах за 3 часа. Той сигурно, той Масуни, ако си била и веке... Тя се появи та. На здраве! Там не се беше преврал, още е сега съм като станах, нямаше го. Дига ли? Тя она го изморила в нощи. Аги, връзко главите, твоите. Миме. Миме. Еба, стопанте, еба, угазали кравите, вратоглас. Как тебе си? Я ги виж откъде идват. Ами я? Та са били в кола във улица. Той нарочно ги пуска доктора там. Ето. Къде има бобенката? Виж. Навали ги цялото и тук надолу. Пасък, айде.